Изкуството да бъдеш мързелив. Слушам. Ами ще слушаш, ще излизам тук, слушах си музиката. Даже още по-докрая ще навелича. Мамо, Тогава лягам да спа. лягай. Девет часа още спи. Единайсет часа още спи. 12 часа още спи. 1 часа още спи. Майко бе! Как влизаш така? Ой, не мамица, изкара ми акъла! Ставай! Скъп да става и събери си багажа. Ати Мария, това пъти хора се поканя! Поканя! Кой бе, аз ли? Уф! Това е тая чалга, бе! Ти пак я пусна, майко! Айде, къшкай се, айде! Айде, казак, айде! Тръгвай! О, голяма скука! Ох, Мария, пак ли нищо не правиш? Абе, майко, какво да правя? Излез навънка! Да, бе, какво да правя по тия мръсни улици? Виж, стейшените тук ще ми се намръсат. Ти пък що нищо не правиш, само забележки. Веднъж не съм те видяла да работиш, пък само се оплакваш. Как им те е срам? Пи ми се... Това е изкуството